В този момент започва церемонията пред мавзолея Косница на княз Александър Батенберг по повод 138-та годишнина от Съединението на България. Нека да видим. На една самостоятелна, независима, свободна българска нация. Датата 6 септември 1885 година завинаги влиза в празничния календар на българите. Съединението е отговор на една историческа несправедливост, защото на новоосвободената българска държава несправедливо е разделена от великите сили. На очакваното голямо събитие са подчинени всички усилия на действащите тогава революционери и държавници, като Стефан Стамболов, Захари Стоянов, Петко Каравелов, военачалниците генерал Данаил Николаев, Атанас Узунов, Христо Попов, Рачо Петров и други. Тези исторически личности под егидата на българския княз Александър I Батенберг показват воля да подготвят, осъществят и защитят новата българска кауза – съединението на българския народ в едно неделимо цяло. То се случва, защото българите го искат и успяват в онзи исторически момент да излъчат най-добрите водачи, които успешно да го поведат към националния идеал. Нашето дело е свято и надяваме се, че Бог ще го вземе под своя защита и ще ни даде нужната помощ, за да възтържествуваме и победим вразите си. Обръща се със своя манифест към своя народ, българският княз. Спаси
запрет.